Здравей, здравей отново. Аз съм Шеф Иванов, ти си с Стиви Меню и отново сме заедно, за да вкараме малко ягоди в нашата страхотна кухня и да направим нещо страхотно с тях. Това, което ще направим днес, е отново един много интересен сладкиш. Какъв е той, ще разбереш след секунди. Както на мен, така и на теб ти е топло, още повече и на тях е за това. Държи ги в хладилника до последно. Така, те ще бъдат свежи и страхотно вкусни само за нас. Тук в момента трябва да направиш няколко неща. Една формичка, в която ще сложим този десерт, и след това пълнеш за формичката. Първо, ще направим формата. Тя се прави с брашно. Една-две щипки сол и масло. Когато правиш ролево маслено тесто, знаеш каква е основната задача. Това маслоце да стане на трохи в брашното. Така, почти тези съставки са смесени и слагам 30 грама захар. Хубаво размесвам и с захарта. И след това слагам тестото в хладилника да се стегне и да си почине. След което ще го сложим в една формичка и ще го изпечем. В тази рецепта има малко желатин. Този желатин е за пълнежа. Всеки желатин трябва да се накисне във вода, за да напъбне, за да може след това по-лесно да се разтвори. Ягодите трябва да ги вземеш и да ги нарежеш на едри парчета. На 2, на 3, в зависимост от големината на ягодата. След което ще ги сложим отново на студена. Ето ги ягодките, вече са готови. Връщаш ги отново в купата. И ти препоръчвам да ги сложиш отново и в хладилника. Започва следващата фаза. Къде може да има ягоди и да няма сметана? Е, не може. Затова взимаш сметаната, препоръчително тя да е сладкарска. Ако не е сладка, е само за готвене, слагаш пудър захар и отново разбиваш. И едно телче и бързичко избиваш сметаната и слагаш в хладилника на студено. Така бъркаш и после си го изсипваш и така, и то пък не пада. Щом не пада, значи е готово. Сега отива на студено в хладилника. И е онова да си седи в хладилника. Сега, тук виждаш едни замразени горски плодове, които вече са си изпуснали сока. Сега ще го изцедим този сок и ще го сложим в една тенджерка и ще го загреем. След това ще правим разни други работи. Ето че вече съм готов да направя едно страхотно кремче, този път с плодове. Както вече стана ясно, взимам сока от тези горски плодове и в него ще сложа още някакви други работи. Така, колкото излезна сок, толкова. След това взимаш сладкото от ягодите и го слагаш и него вътре. И количество захар, колкото е по рецепта. Колко е по рецепта, ще ти кажа след малко. Сега цялата тази смес
преди всичко се бърка, за да се разтвори захарта и сладкото. А след това ще оставим, за да получим ефекта на редуцирането, както сме правили с вино, балсамик и други течности. Така. Сега нека малко по малко да завира и да се разтваря и ние ще си го бъркаме и така. Сега, да кажем, че редукцията вече е приключила. Взимаш желатина и го слагаш в топлата смес. След като го сложиш, разбъркваш, докато и той се разтвори. Тук е топличко, затова той ще се разтвори задължително. Сега, това сокче тук и това сосче, този желатинов еликсир, трябва да изтине, а ти трябва да го бъркаш от време на време, за да не стане едно такова желе, трябва да стане като сос. Така че то като изтива, ти като го бъркаш, то няма да стане на топка. През това време можем да пием по едно кафе. Ето го. Следващото, което ще влезе в тази хубава рецепта, именно лимонов сок от един лимон, прясно изтискан. Сипваш и отново хубаво разбъркваш. Охлаждането продължава, разбъркването също. Ягодите са нарязани, така че е време да си направим тестото. Така, ето тук едно тесто. Вече е готово за разточване. А както се казва, готово или не, аз ще го разточвам. Поръсих малко. В случая пудра захар, ти може да сложиш и брашно, за да не залепва много. Не е добре. Така, ако тестото не иска да се разточи, няма да го разточваш. Взимаш го, слагаш го във формичката. И с пръсти го разтиваш по цялата форма. И ето как става и без разточване. Сега, взимаш една вилица и хубаво го набождаш това цялото нещо. Е така с виличката. След това го слагаш в фризер и след това ще го изпечем. Набождането и замразяването ще попречат, когато тестото се пече, да стане на дюни и бобуни. Сега, време е да се пренесем в фризера. Блатът вече е готов. Сложил съм го върху една подложка, на която съм намазал малко сметана, за да не се пързаля много. След това взимаш нарязаните ягоди и сипваш вътре желирания крем, който хем е желиран, хем не е желиран.
но е достатъчно гъст, за да може хубаво да полепне по ягодите. Сега, така вкусените ягоди ги слагаш върху тази вкусна, хрупкава подложка. След като сложиш ягодите отгоре, хубаво разпределяш да има навсякъде по еднакво количество от тези вкусни плодове. Сега естествено отново можеш да сложиш в хладилника, където желатинът ще продължи да се стяга и съвсем ще стабилизира тези плодове отгоре. След това следва сервиране и хапване. Ето го. Най-накрая сме готови с нашия пай с ягоди. След като вече сме готови, редно е да натеглим ножа. Много е важно как ще го трансферираш, както се казва. Защото не трябва да има щети. Приказка. Ето това е. Пай с ягоди. Ако някой те пита, можеш ли да правиш, казваш едно смело, да, аз съм най-добър в правенето на пай с ягоди. Естествено. Малко зеленичко ще сложим за декорация. И от тук нататък може само да питаме има ли още. Питай. Ягодов пай, необходими продукти за 8 порции. За тестото, брашно 130 грама, захар 35 грама, щипка сол, масло 115 грама. За пълнежа, замразени горски плодове 350 грама, захар 150 грама, сладко от ягоди 35 грама, вода 60 мл, желатин 1 пакетче, лимон за фреш, един брой, ягоди 900 грама, сметана за декорация, босилек за декорация.